ja s púďahom. Chodím už po prte, to je už zlo. Filma práka som zelené. Ja, ustavili sa mi bez kľúč. Je tu ako jeden človek. Zdravejte odnovu. Zdravejte, nieko, ne se vključujem v kolata, se jedno ne se vključujem v YouTube. Dnes je posledný deň od januári, вторник. Да, бяхме Анди да се подстриже. Общо взето, какво ще се случи в този влог? Ще ходим по-късно днес към Бургас, към Несебър. Четвъртък, други ден, Анди има представление там, в Бургас. Обаче ние ще отидем два дни по-рано да се видим там с баба му, дядо му, леля му, малките. Вече е 2:30. Ние чакахме да видим дали нещо го викнат в телевизията и плана ни беше следния. Ако не го викнат, да свършим каквото имаме да свършим и да тръгнем по-рано. Ако го викнат, да тръгнем вечерта там към 6:30-7. Крайна сметка не го викнат. Сега отиваме до Сердика Мола, за да купим подаръци за децата. От един час опитваме да вземем обувки на Николай. От три изчифта нищо не му харесва. Само пращам бутонки, не му вземем, защото е футболист. И му избирам. Виждам, че имам бутонки, с които Роналдо игра на световното и другите, с които Мбапе игра на световното. Сините на Роналдо и те на Мбапе до ония ден са му харесвали, обаче от днеска вече е обичал ретро стил и не му харесвали никакви бутонки. И аз поудявам. Вземеме каквото ни хареса и това е положението. Ама и бутонките ли не му харесват? Пред нервна криза и той, и аз съм пред нервна криза. Как и бутонките не му харесват? Пети половина е, ние тръгваме към Несебър. Мислехме, че ще тръгнем по-рано, ако няма да ходя към 7-8. И си тръгнахме горе-долу по това време. Много се забавихме просто в този мол. 2 часа в мола, аз мислех, че за 30-40 минути ще сме готови. Ние 2 часа стояхме в мола. Както и да е, небето е много красиво. Спираме, сипеме малко гориво и газ към морето, защото морето е с нас и ние сме с него. И какво ти? Какво прави ти, бе? Милата, ти целувам! Милата чарка! Ники, заповядай. Ого, върши. Fashion boxing. Опа, топа. Темпо. Ние с те отиваме да се облечем. Добре. Я те видя, ма. Много си готива. Я те видя, бе, Тея. Я да видя какво става сега тук. Много хубави бутушки. Значи, разбрахме, че тея като легне върху някой, никой не може да стане. Хайде да видим. Готово ли е? Трябва да става ли? Три. Хайде да видим. Едно, две, три. Да? Изправи хватки. Оле, се едно имам. 100 камъка върху мене. Малката станка, злат. Мале, Тея ми пуска YouTube творчеството ни, влоговете ни гледа, нали? Да. Да. Кой ти е любимия ни влог? Всичките. Всичките, от до. The next day. Здравейте, от следващия ден. Намирам се на спортна база Изгрев в Бургас. Вкарах сега Ники на тренировка, футбол. Ще пи едно кафе, ще го изчакам да се натренира. После тиваме при баба ми и дядо ми. Това ще си прекарам един час и половина, много хубаво. Тренира в Нефтохимик на 12 години, централен защитник. Въобще се очаква да стане новият Ван Дайк Трифон Иванов. Така, ние се облякохме. А черът тук се радва. И какво се оказа, че нямаме ключ? Да. Я, оставили са ни без ключ и сега чакаме на тея баща и да ни донесе ключ след малко. Може да излеземе навънка, нали? За сяда! Главната улица колко е празна. Виж как няма хора, а лятото е пълно, нали? 3 hours later. Идваме да видим плажа. И тук е един човек. Не знам какво прави, ама
картошки. Така, здравейте от следващия ден, деня на представлението. Сега отивам с Леда ми да взема баба ми и дядо ми и отиваме към Бургас. Малко по-късно ще дойдат Яна с Чичо ми и с Тея и Ники и ще гледат представление. Така, тръгваме към театъра. Оп, много си готина, я се обърни. Нощи спа с техниката, която е за халата. За колана от халата обаче направихме с чорапогашник. Стана същото. Оп! Триплички за диадемка отгоре. Харесваш ли си? Да! Много си готина. Аз дойдох тук, Анди, и свърши сега репетицията и след малко почва да пускат хората. Да, ти си топът на така ти хубавото място, човек. Да. Залата е хубава тук много. И тук на втори ред сме. Да. Всички. Залата в Бургас е много хубава. Браво! Много е хубава, наистина, и първи ред не е залепен за сцената. Кажи къде сме? В магазина! А защо? Защо да купим спагети? Да купим спагети! Дойдохме тримата до магазина да вземем спагети и продукти за спагети. О, аз не знам, ние казвали ли сме в някой от вълговете за нашите спагети? Ами не помня да сме казвали. Значи това са най-вкусните спагети на света. Сериозно ви казвам. Откакто ги открихме в TikTok, други спагети не искаме да ядем просто. Значи искам да ви обясня рецептите. Нужни са ви не спагети, а пене. Пене ли се казва? Пене, чери домати, маскарпоне 200 грама, 250 грама и бекон колко също 250 грама. И нарязвате си бекона, запържвате го, хубаво да се запържи, след което го махате само бекона от тигана, но оставяте мазнината от него в тигана. Малко мазнина го запържвате. Вика, тия трябва да намерим маскарпоне. Тя вика, каква маска? В същата мазнина слагате черитата, които сте ги нарязали на половинки. Слагате ги доматките и ги оставят така хубаво, много хубаво да умекнат и да пуснат мазнина. После слагате вътре маскарпонето, да стане хубаво сосче и се слага черен пипер и сол, нали? Така в маскарпонето и доматите. След това изчаквате малко да покъкри. Да, много е хубаво. Така, и след това, след като покъкри малко, добавяте и бекона, изключвате и после ги слагате при пенето и са уникални. Уникална паста. Искам всеки от вас, който гледа, да я пробва и да напише отдолу в коментарите, защото съм сигурна, че просто ще се влюбите в нея. Сега да снимам Тея, която е сърдита. Сподели на зрителите защо си сърдита Тея. Ники, що е сърдита Тея? Не знам, защото дарно даде лед. И тя се разсърди, че тя не го е дала. Да. Така ли? А те е единственото момиче, което няма гъдъл никъде. Няма гъдъл, виж, не помърдва никъде. Янче, докъде си с спагети? Виж, с домашките. Ей, сега гъде, няма гъде. Значи тя тея няма да яде. Няма да яде, защото аз си обещах спагети и си ги и ги взех, а тя ми обеща да ми помага и не ми помага. На здраве! Благодаря. Ма кажи ти благодаря. Нали ти казахме на здраве? Тук това е домашно производство. Пастарма домашно производство. А? Да, гледи камерата. Вече си добро настроение. Помагаш ли на Яна? Аз това не съм ти го покавал. Чакай. Ще помагаш ли на Яна? Да.
И ето го края на нашия влог, отново в колата. Прибираме се към София сега, защото в 4 часа трябва да съм в телевизията, а след това от 9 часа играем в театър Сълза и смях, докато ти спеше. Тук е много слънчево, хубаво времето, надяваме се и там да е така. Дено. Заредени с положителни емоции, видяхме се с близки хора. Ползотворно беше цялото това пътешествие, нали? Надяваме се да ви е харесало. Може да харесате видеото, да се абонирате за канала, да цъкнете камбанката и да напишете по някой коментар. Благодарим много. Чао! До другия влог! Чао!